сложна работа е тая, аз по себе си го зная. Срещах половин година, но най-трудното отмина. Вече мога като батко да чета спокойно, гладко. Ах, направо съм страхотен първокласник, съм грамотен. Мили родители, Уважаеми гости, ние изучихме всички букви. Много сме радостни и щастливи, че можем да четем и пишем. Затова днес развълнувани и щастливи тук с вас ние ще споделим нашата радост, че вече сме грамотни. не беше много отдавна, преди няколко месеца, само когато за първи път прекрачихме прага на класната стая. Колко плачи бяхме тогава, питахме се дали ще се справим, дали ще се научим да четем, ще можем ли да смятаме. Не познавахме всичките си съученици, не знаехме какво ни чака. Нека си припомним. Най-накрая настъпи деня, цяла сутрин от радост треперя. Първи клас съм и всеки видя, колко много пораснах от вчера. Имам шанса най-после и аз, няма страшно, че цяло ме скрива. Не е леко да си в първи клас, но се чувствам безкрайно щастлива. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме, то важни неща на ден. Буквите, хей, просто разчитат на мен. Не баби, не ми се сърди, нямам време за тебе да мисля, но почакай до лятото ти, ще играеш колкото искаш. Трудно види, имам сега, не тъгувай, радвай се с мене. Аз пораснах и мина сега, почва моето училищно време. Първи клас, вече са първи клас. Първи клас, много съм важна аз. Чакат ме, то важни неща на ден. Буквите, просто разчитат на мен. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме, то важни неща на ден. Буквите, хей, просто разчитат на мен. Първото звънче удари, първи път събрани в клас, колко весело догари, колко радост той час. Радици поздравим нашата учителка сега и дойдете от седем почне в първата ръка да Тъй започнахме да учим буквичките ред по ред. Най-напред чертички, кут, после стрелца без черквички, малки низ от на низ, където с писалка
Грижа ви грижа, собич голям, дето ви кичам думи на татко. Как ви обичам, слабото кратко, тазя ви крие, своите тетрадки в кюни кутия, изрази сладки. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. Насмешка казват тези първи клас, не могат да четат, а само сличат. Така ще бъде, но за кратък срок и ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок учете от нас да получават. Казваме с пълен глас, хубаво е в първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича как първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С насмешка казват тези първи клас, не могат да четат, а само сричат. Така ще вървим да растем, растем приятелството помежду ни. Щом заедно се учим всеки ден, от другите да правим думи. Казваме с пълен глас, хубаво е в първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича как първокласно. Казваме с пълен глас, хубаво е в първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича как първокласно. Първокласно, хей! Здравейте, аз съм Знайка. А пък аз не знаем. Ние много се стараем, искаме всичко да узнаем. Да, щом така казваш, щом толкова много знаеш, отгъвни ми тази гатъка. Другаре на децата и ги учи да четат, на буквите показва местата, а думите посочва да видиш, що е то. Да, знам, това е букваря, нали? С помощта на него всеки ден учихме буквите. В него е скрита цялата ни скъпа азбука. А ти знаеш ли защо толкова звуча нашата азбука? Виж, това не мога да ти кажа, но със сигурност ще ни обяснят самите букви. В азбуката раз, два, три, нашите буквички добри се редяха и живяха сговорно като сестри. Всяка знака сложи знае, помни точно след коя е. Пишат, пеят, път показват приказка, урок разказват. Дружба паметна голяма, другата и чудесна няма. Но не щеш ли буква я, както в края беше тя. Изреда веднъж изкочи и въщето си проточи. Я ме вижте, аз съм я и нищо накрая да стоя. Не искам, ще съм ясна, таз подреба е несвясна. Я стой си там. Важна стана вече нашата повлекана. Аз предлог съм мила моя, а пък виж, вървя с строя. Ще залепя за такъв хърбър плесница, аз на тая хубосница. Тихо, как не ми срам, що се готиш умета. Буква я чете добре и сама ще разбере. Мъжното е всяка дума да се мъдри, важна е и буквари в обумо се да се пречка тя. Строя наш от този час. Нао преща крача аз не съм, не знам коя. Аз съм буква я. Няма. Аз от вас съм най-голяма. Рака, роби за кака. Азбука да прави струва, цялата се развълнува. Който класовена каша, ти му гъдълваме, от той си дружка наша, що си надъм дещ. Не искам аз така, що ми горствате самичка, ще си вишам вече всичко. И започна важно тя, че въртя си, че пък тя
цял чай, тряска, писа и написа. Ех, че улени лепата. О, разохва се от сняг. Бърза малко да припадне. Ръй тях ми настъпях. Аз, ма изгубих. Пред вас признавам, нямах мярка за летях. Ще застану, блещавам там след ютото, дето бях.